Здрасти хора, в днешното видео ще отваряме ето в това сквиши. Да почваме. Аз обичам Стич. Добре. Ето го. И сега махнем ето тези. Ще не е много по-трудно, отколкото мислех. И добре хора, за целта ми трябваше ножичка. И сега да видим. Хора, вижте го. Оле, много е хубаво. И това е нашето Пикачу. Момичето. Пишете в коментарите как се казваше. Ето го. Много е хубаво. Направо уникално. Другия път ще отворим и с синото. И добре хора. Чао!